Здравейте! Слънце, облаци, дъжд, сняг. Утре ще има от всичко. Чуйте сега кое, кога и къде. Облаците пак ще са най-много. Навсякъде и почти през целия ден, но пък и слънцето определено ще е повече от днес. В никакъв случай не се гответе за слънчева неделя, но пък и не отписвайте съвсем слънцето. Утре ще го виждаме доста по-често, отколкото ни се случваше през цялата седмица. Така слънцето и облаците ги уточнихме. Да минем към дъжда. Уж трябваше, но уви, пак няма да минем съвсем без него. Сутринта ще превали на места в североизточна България, а след обед основно в югозападните райони. Навсякъде слабо и за кратко, но ще превали. Температурите ще се вдигнат с градус 2 и утре вече почти навсякъде ще са над 15, ще стигат и до 19-20 градуса в някои места. Доста прилични за средата на октомври градуси. И остана да избистрим само снега. Той, разбира се, е за планината и то само по най-високите й части. Над 2500 метра и утре ще падне лек снежец. По-надолу слаб дъждец, като цяло планината остава облачна и мъглива и доста влажна след дъждовете напоследък, но ако много настоявате и ви липсва, мисля, че не е невъзможно да се поразходите в планината. Виж, ако сте за пикник, едва ли ще е особено приятен. Приятно определено не е думата и за времето, което имат в Австрия, Унгария и Хърватия. В последната на места днес се изляха над 60 литра на квадратен метър дъжд. А и утре в този регион продължава да вали. Същите австро-унгарски валежи, ето ги, в понеделник ги чакаме и у нас. В началото на следващата седмица и у нас рамежите ще преминават в интензивни валежи в някои места. И така няма да спре да се мръщи и вали есента в нашата страна. Чак до сряда. Чак към средата на седмицата можем да се надяваме на повече слънце и на малко по-истински златна есен. Свърши най-сетне. Рядко ми се случва, но точно в събота вечер нямам търпение да свърши времето. Как защо? Започва 5-ти епизод от Великата сага Междузвездни войни. Приятна вечер!